Първи ще бъде Валери. Валери, искам да ми посочиш къде е ден сряда. Точно така. Пепи, посочи ми къде е събота. Събота. Точно така. Валери, пак си ти. Понеделник. Понеделник. Тук. Браво. Пепи. Неделя. Неделя. Браво. Да. Първо казахме събота, след това неделя. Валери, къде е петък? Петък. Точно така. Пепи, вторник. Опитай пак. Вторник. Точно така. И за Валери остана да ми посочи къде е ден четвъртък. Хайде, посочи ми го. Не. Четвъртък. Това. Да. Браво, Пепи. Точно така.